Продължаваме към останалите теми в предаването. Не само сметките за ток са проблем за хората. Знаете, стачки има и в Великобритания, и в Франция. По всичко личи, че се задават ефективни стачни действия у нас. Дали това е така, ще ми каже следващият ми гост, президентът на КНСБ Пламен Димитров. Добре дошли. Здравейте, добро утро. Първият ни гост в новото ни студио. Приятно ми е да ви посрещнем. Да, кажете, какво ще се случва? Вчера направихте една пресконференция и казахте ясно на управляващите, независимо дали е служебен кабинет или редовно правителство, ще има стачки, гответе се. Защо? Ами това не е новина според мен. Който наблюдава отделните сектори на работещите българи през последните месеци, си дава ясна сметка, че напрежението расте по една единствена причина. Разходите стават повече от приходите в всяко едно семейство. Разбирайте, доходите на хората не растат с този темп, който растат цените в магазините, особено на основните стоки и услуги. Хранителните продукти в България продължават да растат, независимо, че инфлацията се успокоява, както казват от статистиката, но средната инфлация се така върви малко надолу. На годишна база хранителните продукти са пораснали с 26-28% горе-долу. А има стоки и услуги, които са двойни, и това казвам и не от вчера. Това е олиото, да речем, и много други. Олиото, яйцата, които биха всеки рекорди. И това само по себе си, да речем, е, нали, притеснително, когато направим сметката общата за 20 стоки, които човек купува в магазина обикновено, хляб, сирене, мляко и така нататък, месо, се вижда, че за да се напазаруваш по едно от всичките, 1 литър мляко или 1 кг от всичките 20 стоки, в България са нужди малко над 55 евро, говорим в абсолютни стойности, измерено в евро, докато в Испания са нужни 48 евро за същите стоки и услуги в същите вериги. Между другото, наскоро излезе в статистиката, вчера ли ми попадна, че дори в Люксембург, страната, в която така най-скъпа от Европа, дори там е по-евтино, отколкото в България. Всичко е относително в този живот, да. Това е вярно. Затова ние взехме три вериги, които ги има и там. Които ги има и в Германия, и в Испания, и в Румъния. Три търговски вериги говоря, да не говоря с имена. Но същите вериги, това казвам, 48 евро е в Испания, в Германия е малко около 59 евро. Т.е. с 3-4 евро по-скъпи в абсолютна стойност. В Германия минималната заплата е 5 пъти по-висока от България, в Испания 4 пъти по-висока. Така че как да бъде друго, освен това, което ви казвам? Хората виждат всичко това, смятат го през джоба си и казват, че искат по-високи доходи. Понеже нямаме бюджет обаче, всички, които чакат на бюджет, понеже го удължиха управляващите, много бяха умни. Това ще да ви попитам, защото и вие поискахте вчера поне 15% увеличение за 2023. Да, ние поискахме още в края на миналата година, когато си готвиш този бюджет, тогава не се каза, служебно правителство не може да готви бюджет, ще го удължаваме, т.е. разходи ще бъдат същи, които са били преди това. Да, да е, обаче, както казах преди малко, в магазини цените други. И поради тая причина напрежение в много сектори в момента е една след друга. Български пощи са най-напред, да го кажа така. Вече 3/4 от работещите около 8000 души в български пощи, 6500 да бъдат точен, са се подписали за ефективни стачни действия с искане за 25% увеличение на заплатите и 40 лева извинявайте, увеличение на ваучерите, които се плащат всеки месец. Ваучерите за храна, знаете. Сега водим в момента преговори. Ако няма резултат от тези преговори, пощите ще спрат, което значи, че и пенсиите най-вероятно може да не се изплатят. Да, защото голяма част от пенсионерите всъщност са свикнали от градския транспорт в София всъщност заяви искане от 30% увеличение на своите заплати. Там имахме споразумение с кмета Фандъкова. Последните 3 години имаше ежегодно увеличение. За тази година няма никакво увеличение, няма споразумение и хората искат естествено ръст на доходите. Продължавам. В някои ВК дружества, които не получиха никакво одобрение от КЕВР за ръст в тяхните бизнес планове на цените и разбирайте на заплатите вътре в тях, в момента доходите са изключително ниски, също зрее сериозно напрежение. В средното образование, нещо, което би трябвало да пресети много хора, там обещанията на политиците, помните, всички обещаваха и преди последните избори, по време на служебния кабинет, всички политици, това е число и президента Радев,
че заплатата на педагогите ще бъде поддържана 125% от средната. Запазете си тази мисъл, понеже колегите ми дават знак, че имаме готовност да включим и нашите кореспонденти от Великобритания и Франция, защото знаките държави. С господин Пламен Димитров си разговаряхме всъщност и за проблемите у нас. Стигнахме до учителите и различните бранша, транспортният, както и пощите, които настояват за увеличение на заплатите. Кажете ни обаче, вие сам намекнахте, че няма бюджет. Какви са възможностите на това служебно правителство да реагира въобще по някакъв начин и колко спешен порядък трябва да се търси решение? Първо да почнем от икономиката, тъй като не само в бюджетните системи има напрежение. Да кажем, че две поредни години България се представя изключително добре на фона на всички тези кризи. Растежа на брутния продукт, реалния растеж, изчистен от инфлацията за 2021 година, беше над 7% пункта. 7% ръст на брутния продукт. Т.е. икономиката расте доста сериозно. За миналата година, която още няма отчетни данни, над 4% ръст на брутния продукт. Т.е. произвеждаме повече, доста повече. Всъщност, ако трябва да го кажа така, печалбите са сериозни. Банковия сектор, например, колосална печалба, незапомнена печалба на 2 милиарда лева. 2 милиарда лева са спечелили български банки миналата година от всички нас и от бизнеса. И мога да продължавам. Тоест, пари в икономиката не само, че има, има и възможност да бъдат давани, защото имаме и добра система на подпомагане. Тя е уникална. Българският бизнес целия, небитовите потребители, се подпомагат за цените на енергията, които са основният двигател на растежа на инфлацията. Отварям скоба да кажа, че не доходите, а цените всъщност двигат инфлацията нагоре. И затова доходите трябва да ги догонват. Това е изключително важно, тъй като някой казва, дай сега, ако дигим доходи, ще помпаме инфлация още. Нищо подобно. Инфлацията вече е напомпана от дигнатите си. Трябва да я догоним с цените на доходите. Така че пари има в икономиката и би трябвало от тук нататък всеки да си дава сметка, че ако не компенсира поне инфлацията, рискува всъщност неговите работници да не работят добре, да не са доволни и да напуснат или да се търсят някъде другаде хляба. В бюджета, всъщност това, което ние настояваме час по-скоро, е служебният кабинет да почне да прави нов бюджет, за да може и с новия парламент, когато той се появи след април месец. Колко си месеца, да. Средата на април, може би края, да започне работа на новия парламент с внесен бюджет за 23-та година, в който да ги има всички тези искания и адресирана политика по доходите, която да предвижда поне увеличение на минималната заплата. Ще видим дали ще има политическа воля за това, защото пък видяхме какво стана в този парламент, така и не се стигна до внасяне на бюджет и не нямаше се знае желание живота му колко ще кабинет. Дълъг. Всъщност това е големия проблем. Ако беше внесен бюджет, ще да има някакъв разговор в Народното събрание, съм сигурен. Но служебният кабинет реши да не внася бюджет. А сега, доколкото разбирам, вече върви бюджетна процедура от две седмици и насам е започнала финансовия министър. Така че аз там концентрирам нашето внимание и натиска на всички, които искат увеличение на своите доходи от бюджета, трябва да бъде ориентиран към финансовия министър в момента да сглобим един бюджет, който е възможен, отново казвам, с едни сериозни приходи, не занижени, такива каквито са, с един дефицит, който е поносим. Видяхте, че бюджета завърши с изключително добри резултати от плана. Не знам дали помня, миналата година имаше апокалиптични разговори през лятото, как тук сега ще похарчим някакви пари, ще съборим държавата и чудеса ще станат. Под 3% е дефицита всъщност, колкото казва мастерските критерии. Тоест ние изпълняваме изискването за еврозоната по този показател, ние изпълняваме инфлацията, разбира се, защото тя в България е далеч по-висока от еврозоната поради една единствена причина. А то е спекула. Тоест, това казах преди малко, няма друго обяснение защо цените на основни стоки и услуги в България са толкова по-високи и толкова по-бързо растат, отколкото да речем някои наши съседни държави или пък други държави от Европейския съюз. А защо наистина с компенсациите, които се плащат на бизнеса, не усетихме намаляване на цените в магазините? Защото имаше и такъв призив преди няколко седмици от работодателите, че ще го усетим съвсем скоро и дава такъв призив. Понеже регулаторите не работят. В една пазарна икономика, в която се намираме ние или твърдим, понеже се намираме, конкуренцията би трябвало да движи съответно цените в дарената посока и когато има възможност да има съответно по-евтино предлагане, каквото предполага това намаление на разходите на бизнеса за електроенергия, би трябвало тогава регулаторите, основно Комисията за защита на конкуренцията, да влезе в функция и да види как се ценообразува и да го направи поне прозрачно. Хората това искат. Да видят защо всъщност сиренето строя толкова пари в момента. Какво стана изведнъж, що стана двойно. Или млякото, или
казах и вече, олио, яйца и т.н. Тоест, особено за хранителните стоки, оттам трябва да почнат на първо място регулаторите, за да видим някакво намаление на цените, час по-скоро, такова, тоест, каквото главното обяснение за вас определя. Е спекулата според вас в този момент. Няма друга причина. Нашата инфлация, средната инфлация е малко над 15% за миналата година. В еврозоната е под 10%. Т.е. една трета от цялата инфлация, ако мога така да се изразя, български продукт не е влияние на факторите отвън, в това число и войната, и е произведена в България. Т.е. произведена от нашите търговци най-вече в много сектори, които според мен трябва да бъдат наистина поставени в условията на прозрачно ценообразуване. Да. На изпроводяк обаче народните представители решиха все пак по определена формула да се изчислява минималната работна заплата и да се увеличи, но от следващата година. Сега тук пак имаме разнобой между вас, синдикатите и работодателите, които казаха, че тази схема е популистка и ще изкриви икономиката. Нищо подобно. Тази формула, за която говорите вие, то е съотношение между другото, 50% от средната работна заплата и 60% от медианната да бъде долния праг, т.е. да бъде най-ниското число, което да се генерира като обсъждане за минималната работна заплата. Това пише директивата за адекватни минимални работни заплати, които при Европейския съюз миналата година. Те обаче ще сезират именно Европейската комисия по това решение. Вижте, тук има малко загубени в превода. И ние ще сезираме, тъй като има нещо, което не е приложено както трябва. Тоест, депутатите накрая на бързо решиха да вземат една малка част от тази директива. Много други неща, нямаме време сега да говорим, но, например, измерването на адекватността на минималната работна заплата спрямо разходите за издръжка, заплатата за издръжка, която нашия институт изчислява, например, ние предлагаме една формула. Знаете, че съгласно нея, 1351 лева трябва на един български работещ сам да получава нето в джоба си, за да може да върши двата края в момента, в тази ситуация, в която се намираме. За съжаление, само около една трета от работещи получават тези доходи реално. Всички останали са под. Тоест, това трябва да бъде ориентира да мерим адекватността на минималната работна заплата на всяка година. Това го няма в този механизъм, който приеха депутатите, но го има в директивата. Освен това, социалните партньори, наистина бизнеса и ние трябва да имаме решаваща дума, а не политиците, това как се определя тази минимална заплата. С други думи, наполовина свършена работа, която е в правилната посока, добре е, че има някакъв вече праг, който е заимстван от директивата, казваме. Не е нещо измислено, но нагоре увеличението на дохода, колко трябва да бъде точно на минимална заплата, трябва да бъде останено в развитие на бизнеса и на нас, като имаме този праг и съобразно, отново казвам, разходите за издръжка да се определя всяка година тази заплата. Поискахте увеличението обаче да е още от юни месец тази година, а не да се чака следващата година. Има ли как служебното правителство да направи нещо по този въпрос? Разбира се, казах вече, с този бюджет, който съм сигурен, че за месец може да бъде разработен, тъй като и те и СНТ имаха сценарии за бюджет в финансовото министерство, просто не ги предложиха на парламента. Сега с някои нови параметри, които казах и вече са доста обнадеждаващи добри за ръста на икономиката, имам предвид за миналата година, следователно имам върху какво да стъпим. Смятам, че за един месец може да бъде направен нов бюджет и да чака политиците буквално, в който да има заложено увеличение на 850 лева на минималната работна заплата от 1 юни и ръст на доходите на те, които казах и преди малко, и други, които зависят от правителството, съобразно инфлацията поне. Това трябва да се случи, хората това искат, да усетят по някакъв начин, че не обедняват поне. Те няма да станат по-богати, но поне, че не обедняват повече. Добре. Започнахме с протестите. Какъв е реалният шанс наистина да излязат хората на улицата и кога може да се случи? Преговорите вървят. През тази седмица имаше няколко рунда, такива няколко срещи. Това число и с участието на вицепремиера и транспортен министър господин Алексиев. Аз се надявам в началото на другата седмица да стане ясно каква е последната оферта от страна на управлението към доходите и да видим дали тези, които заявяват своите готовности за протестни и стачни ефективни стачни действия, ще приемат това, което им се предлага. Тогава ще стане ясно дали вървим към ефективна стачка или ще подпишем споразумение. Добре, ще следим и ние тази ситуация. Мой гост беше Пламен Димитров. Сега